В първия ден на състезанието се проведе средната дистанция за Купа Раднево и Купа КНСБ. Във втория ден продължи над преварата за Купа КНСБ и се проведе Държавното работническо първенство по ориентиране. Един от организаторите на проявата бе старши треньорът в Радневския клуб Компас Коста Михов. Получиха се добри резултати, въпреки трудния терен. Знаете, че цяла седмица имаше дъжд, насякъде е подгизнало. Извършена е доста сеч в гористата местност, добив на дърва за огрев, кубици, нали, за целулоза. Нали. И някъде имаше затруднения. Така има много подраз, нали, в района, но общо взето всички се справиха, и малки, и големи. При мъжете възраст до 21 години шампион е Владимир Колев от Вариант 5 Търговище пред Венцислав Станев, маратонец Пазарджик и Димитър Димитров, Сърнина гора, Стара Загора. При жените до 21 години шампион е Старозагорката Таня Димитрова. При момчетата до 12 години призовата тройка заеха състезатели на Сърнина гора. На почетната стобичка се качиха Лазар Миланов, Милан Георгиев и Анджело Ангелов. При състезателите до 14 години шампион е Камен Терзиев от Сърнина гора. При юношите до 16 най-добро време даде Манол Миланов, втори Александър Караджов и двамата от Стара Загора, трети е Диан Николов от Диана Ямбол. При мъжете до 45 години шампион е Коля Тодоров от Сърнина гора. Втори завърши Слави Илиев от Компас Раднево. При мъжете до 55 шампион е Валентин Владимиров от Пловдив, а втори Тончо Нечев от Орлово гнездо Казанлък. При състезателите до 60 призовата тройка заеха Георги Виденов, Тея София, пред Таню Танев, Орлово гнездо, и Матей Йорданов, Сърнина гора. При момичетата до 16 години Цвета Илиева от Търговище е шампион, а втора завърши Виолета Илиева от Сърнина гора. При жените до 35 първите три места заеха състезателки на Компас Раднево – Павлина Илиева, Красимира Димитрова и Красимира Иванова. При състезателките до 45 шампион е Стоянка Ангелова от Сърнина гора пред Ани Торлакова и Виолета Христова от Компас Раднево. При жените до 55 шампионка е Недялка Мадарева от Варна пред Красимира Маринова Бургас и Стоянка Тодор от Стара Загора. Отборната титла спечели Старозагорският клуб Сърнина гора, втори са Орлово гнездо Казанлък и трети Компас Раднево. Проведе се и Държавното работническо първенство по ориентиране, организирано от Българската работническа организация Спорт и здраве. Призовата тройка в отборното класиране при жените до 45 заеха Мини Марица Исток, Идеал Стандарт Севлиево и Ферия Ямбо. При жените над 45 шампиони са състезателите на Мини Марица Исток, пред Идеал Стандарт и Гама Бургас. При мъжете до 45 години най-много точки събраха отново Мини Марица Исток, пред Ферия и ИВН. При състезателите над 45 шампиони е Мини Марица Исток, Вила Парк София и Идеал Стандарт. Официални гости бяха председателят на Федерацията на независимите синдикати на миньорите КНСБ Валентин Вълчев и Веселин Вълканов, председател на КНСБ в Мини Марица Исток.